Вежди Рашидов излезе от политиката. Той се оттегли от парламента часове след като напусна постовете на председател на парламентарната комисия по култура и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Причината – скандалът заради изречени думи в пленарната зала, уловени от микрофоните по време на почивка. Подробностите от Теодора Енчева. Добър вечер! Добър вечер. 48 часа след като каза репликата без да знае, че микрофоните в пленарната зала са включени, Вежди Рашидов днес обяви, че напуска политиката. Вчера той каза, че се оттегля като председател на Комисията по културата и медиите в Народното събрание и като член на изпълнителната комисия на ГЕРБ, а днес направи такова волеизявление, че няма повече да бъде депутат, нито член на партията на Бойко Борисов. След като в понеделник се разграничиха от думите му, ГЕРБ нито днес, нито вчера коментираха повече. По същия начин постъпиха и останалите партии в Народното събрание. Депутатите влязоха в ваканционен режим отново. Вижте още от Десислава Ризова. След като се отказа да е председател на Комисията по култура и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ, днес Вежди Рашидов официално се оттегли и от Народното събрание. Във връзка с създалата се ситуация, подавам оставка и като народен представител в 49-то Народно събрание и напускам партия ГЕРБ и политиката. Веднага след подадената оставка BTV се свърза с Рашидов. Защо се подавате оставка и напускате политиката? На почивка съм, малко отпуска съм, сега не ми се говори. Оставката идва два дни след скандалната реплика на Рашидов, направена в пленарната зала в почивката, но при включени микрофони. Ими сега какво? Почеш месец. Всички са бомите да сетят, че 15 години са изнасил. Като оне американския режисьор, като го направи като мен. От ГЕРБ официално отказаха коментар. Пиарът на Рашидов Радка Петрова обяви за BTV, че цитирам, той ще се занимава с това, с което е известен в целия свят – с изкуство. Заявлението на Вежди Рашидов, че напуска Народното събрание, вече се намира в деловодството. Най-вероятно на негово място в 49-я парламент ще влезе следващия в Пловдивската листа. Той е Йордан Кръстанов, представен на сайта на Синята партия като икономист и фермер. Вижте го на вашите екрани, той е едно непознато лице. И още новини от Народното събрание. Днес започна изнасянето на мебели от историческата сграда зад мен, тъй като започва един генерален ремонт. Припомням, че преди няколко дни председателя на 49-то Народно събрание Росен Желязков анонсира, че междувременно депутатите ще работят в сградата на бившия партиен дом, в която също беше направен голяма реконструкция и ремонт за милиони левове. Теодора Енчева, благодаря.